Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес сме в Drake Moon и пичове, ще отваряме кутийки. Освен това, може да използвате моя код там горе на тавана, дето, за безплатни coins. Освен това, има вече някаква друга игра, която се казва Get Free. На всеки 3 часа може да вземате безплатни 300 диаманта и след това да отваряте тия честове. След като отваряте тия честове, ви се трупат точки. Кои точки може да проверите ето тук и може да видите вашата позиция. Когато сте в Weekly Top 100, аз малко закъснях, то в момента, виждате, идва края на седмицата. Съответно, малко трудно ще се добера до Top 100. Но веднага когато дойде другата седмица, пичове, захващайте се и се борете да влезете в Top 100, понеже, виждате, наградата за първо място до трето са... Драгон... Абе, сета. Драгонор ли беше? Къв беше? Не те помна вече. Не знам. После имате медузи, имате карамбити и какви ли не други глупости. Тъй че, пичове, аз това го видях днес, точно преди да заснема този клип. И си казах... Вау! Другата седмица аз съм на първо място. Адано! Ама... Както се знае, надали. Така, пичове, да започвам. Освен това, когато отваряте честове, те ви се дават безплатни диамантчета. Тъй че, не сигурно ще отворя някого. Да видим... С кой да започнем? Умбрела. Така. Какво имаме тук? Гама Доплер. Плюс 5000 диамант. Добре. Плиз! Штрак, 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 штрак! Хайде сега! Нощче! Голден кой? Факя? Защо? 14 долара. Тук ми бръкна направо здравето, брат. Чай са. Има шапка, на тази шапка няма нищо. Добре, махам се, съответно нещо по-така. Абе, защо няма честове, бе? Защо са само по някакви 50 долара тук изведнъж по 10, а тук имаме по 10, добре. Kill confirmed, аз го имам този скин. Искам го още веднъж, или Hyper Beast, Hyper Beast, няма АВП, плиз. Why? Беше толкова близо. Kill confirmed, аре, брат, open this case. Помислих си, че не снимам. Hyper Beast, ама МК. Колко е? Ще я запазя. Нека отворя петаче наведнъж. Така. 3, 2, 1. Ааа, очите ми! Мале. Оу. Добре, това ще го оставя, ти ще ги продам. Не! Не исках това да го продавам! Това беше на печалба. Fuck. Fuck my life. Добре. Да видим някакъв друг такъв по-ефтин, за да отворя някого наведнъж, да речем ето този. Dragon Warche. Найс. Check winning numbers. Ау. Добре. Ами да въртнем. Петаче. Штрак! Едно Dragon Warche няма да го откажа. Ау! 3 хамелеона. Това ми дойде много дълбоко. Добре, другите обаче са напечалба. И то добра. Още веднъж. Мале, вече не мога да отворя най-скъпия чест. Дай Боже сега да ми се пане нещо яко, за да мога да го отворя. Kill confirmed, размина се! 3 хамелеона и 2 Neon Rider-а. Дем. Много яка загуба направихме тука. Много яка. Добре, 180 има ли нещо за... Уля-ля. Добре. Четвър един за 99. И все, надяваме да спечелим Лорч или Гамадро. Добре, все пак. Штрак, штрак, брат, да видим. Слаутър, той би трябвало да е скъпичък. О, 105, добре. Ама аз искам нещо повече. Идете от Бобито, мале, изглежда много яко фейда. Штрак. И живота ти свършва в този момент. Защо? Значи от всичкото аз хванах най-тъпото, сериозно. От пълен чест с ножове на мен ще ми се падне кутийка. Е, брат, стига, бе. Защо с лошо? Хънтсмена! Хънтсмена тоя! Добре, все още имам. Ще се боря. Ще се боря. И ме сърби.
Лорето, Лорето, Лорето! Good night, Fate. Той е мизерен, нали? Добре, 96. Мога да върти още. Мога така, докато не ми свършат. Не, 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 и ти! Оф, да ти шибам живота. Откакто добавиха тази кутийка, живота се промени. Всичко стана по-тежко. Живота стана черен! Добре. Нека отворим това нещо. Гама доплер, гама доплер, гама доплер, гама доплер. Не, пика! О, пика! Това е по-скъпо! Добре, дайте още една пика, бе! Още една пика, плиз! Пика, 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 пика! Kill confirm, добре, той е 40, так. Също вече може да и станал и по-ефтин. Оу. Чакай, имам, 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 имам още, имам. Време! За отваряне! Толкова не се лъжа е скъп. Добре, че познах. Добре, че познах. Добре. Като за финал ще отворим само и такива чешчета. Да видим. Ох, сърби кръка, сърби кръка. Отново ще ми се падне Snowhead. Колко струваш, брат? Тройка. Добре. С гарнитурка. Това да ми се падне, продам го и отварям 3 чести едновременно. Само да ми стигнат парите. Добре, бе! Защо това няма да има и един долар, нали? Пфф, има, добре. Ева, брат, има. Найс! Тотален фейл в днешният кейс опенинг. Пит Вайпер. Ще си го запазя. Ще си го запазя просто, защото съм сад на макс. Пичове, това ще бъде всичко от този клип. Не ми се падна нищо хубаво. Запазих си няколко скинчета. Ето тези. От това мога да го продам, не ми трябва. Че скинчета стават, не са толкова зле, но... Често казано се надявах на нещо много повече. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало, ако така мога да го харесате. Да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. След това линк към всичките ми социални мрежи може да намерите. До описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!